О, видя го, не е голям. Не е голям, не е като не. Ма пак ще над 7-8 килче нагоре ще. Той е с щипката, мога да го извада, видите. Добре дошъл в клуба. Где го напълно? Сега на мене ми остана само. Сега на мене остана, викам да клъмна. Аз не съм кърък, аз съм кадем. Тише. Инкич. То с поръчкаме трябва да я махнем. Аз съм ги махнал. Няма страшно. Той е на газа, тъй че го върти навсякъде. Ама не е много малък. Не си мисли, че е много малък. На газа ли ударям, бе? Не да е. Аз го видях вече, е такъв. Ама може, аз съм видял да го видя целия. Нема пак да не скъса. Аз не го спирам изобщо, който работя. Какви планини трябват? Тръгва в отдолу. Не е много малък. Още малко аванс може да му сложиш. Да му отпусна ли? Леко, да е по-и с ръка ще го вадиш с аванса. Не с... Чакай, че трипи рапа. Пак за какво трипи? Да, за какво прави телефона. Не. Аз на Минко я иска да го извада. Сега Тишо за първи път плаща да си го вади сам. Първия сол в живота ми. Тихо. Важното е, че ми ковна. Поне знам, че не съм прокалнат. Да, надолу. Мой да съм го изтървал. Дебори не изпусна малко. Тише, искам една идея в аванса да го охлабиш. Да го охлабя? Да, да го охлабиш. И с ръка го спирай, не с ръка. Ти само аванса го оставяш сам да се работи. Ти въжи са при 3 пакети. Не, един път само се показа, видях е толкова бяло, друго не видях. Дай му аванс. Абе, не дей въобще го стяга, бе, то с аванс мотания, бе. Да еба майка му, да еба, ще кажеш, че си на мач риболов. Още като трябваше го схлабиш. На 2-3 кг да е. И го спира само с ръка. И дърпаш нагоре, го спира с ръка и после като ти вземи веднага да го пуснеш. Още го разхлаби. Не е толкова чак. Една идея го затигни и толкова. Ти си го нагласи. Да мой като ти вземи да се заминава. И двигателя внимание. Много. Не е малък, не. Отначало дойде до лодката. Спомислям, че е малък. Минко, знаеш колко време трябваше да дойде до лодката? Много. Час и кусур. Докато 2 часа го варяхме. Те имат, аз нямам. Аз нямам бар. Аз само бели. И пак спусна джубрин, добре. Той твоя са помля да изпуска джубри. Спокойно. Само не го бърдай да го извадим. Не бърда. Тъй. Дай го сега. Тури е макарата под тъшаците. Не макарата мето и пръчката под тъшаците и така. Ти трябва да го изтегнеш нагоре, тогава да слагаш. Иначе няма файда. Не го напълня много, брат. Не го напълня. Спря да видим място. Где е трипери? Аз ли да? Да. Ти го тури под тъшаците, да не си напрягаш ръката. Така. Ей, той ти играта. Ей така.
И Трябва да само се си облягаш и по-колан точка. обаче. Ама отпреди да си фани вейцата, отпреди да фани. Да имаш упора. Ето и ти играта. Трети. Ти ще много напъваш, брат, много напъваш. Няма да му озър, гата излезе. Точно. Няма да такова. Абе, казах ти аванса не го бараш. С ръка веднага. Сваляш надолу на върха. Така, ръка. Елементарно. Уотсън. Дръпни се, бе. Снимай него. Какво снимаш кордата? Снимай него да се поти там. Чакай малко. Чакай да го прибърша. Чакай малко, да. Ще да забърнем калпака. Добре! На дядата те го кажи, че трети по-напред. Няма, оставя ги сега. Нали казахме телефони няма да дигаме. Внимателно. То спада, на никой няма дигат. Внимателно, брат, и тези стройки, внимайте са по-лаба и тези. Не бе, един път го видях, само ти казвам, толкова видях само бяло, друго нищо не видях. Ни глава видях, нито нищо. Ма е голям. Аз си мислех, че е малък, той дойде до нас като... Ще отдам пауза и после хазим да излезе тогава пак.